Лед хора, ние сме Гого, играта е моя вече, нали Иги? Да. Дай, аз ще бъда такъв. Виж ме. Да, как да се бъда? Как изглежда? Не бе, бъда. Как изглежда? Аж как ще изглеждам аз вече? А да ще изглеждам така. To go lay the me, a far body lying there, to go lay. Това е една песничка от GCP. Не, да, това сме... GCP. Сивите! Five. Аз ще бъда зелен. Айде да сме с любимите си цветове. Аз съм син детектив. Зеления детектив и синия детектив. Сега ще трябва да чакам. A far body lying there, to go lay. Снимаме. Това е Яна. Помните ли я? Откъде да знам, че снимате? Вие като ви имате внимание. А потом като сте определи в нашата чудна игра. Това не е моят телефон, да знаете. А, на кой? На майка ти? На Вела. Моят телефон е във къщи. Чакай! Имам идея как можем да се... Черен, здрасти! Но, чао. Сигурно съм го изплашил. Иги, бе, какво правиш? Танцувам. Здрасти, Гого! Танци, манци. Танци. Ако се искаш, няма да ги ако взелаш. Взелаш? О, да, така ще е много готито. Стой, Иги, да бе. Роблокс се казва един. Иги, виж. Виж ме седи, под ние си стих. Ох, ако... Добре. О, мале, гъй! Гъй да иде. Аз ти гъй. Добре. Сортираме ли? Не. Остин? А къде? Имахме два гая. Така, почти започваме. 8 играча сме. Почваме ли сега? Да. Добре. Почка. И, а Сара, то го да е да ми, а Сара, майн монстър, майн. Монстър с оранжевия, гай едно, казахте, че има още един гай. Да, видях. Маля, ние сме доста играчи, ще си правим като от плеер, помните ли ги Game Tunes? Точно. Дай ти да ме спитал с мен, нали? Ти ли си импостър? Да. Я да отидем на спост, ето тука. Хайде да играем на хайд, а да не ни убият, да си спасяваме котите. Ти няма как да... Аз ще си спасявам котите. Това път ще правя таскове. Да, трябва да запълня таскове. Кой да ще? Червения. Значи и другото е направено, нали? Не. Това ще седна до друго. Аз искам да ти кажа, че съм на това място с водата, де си пом. Не, внутри порс! И ето сме, че е лече рекала. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не, бъде, не е от да! Аз виждам, че червената светлинка... Добре, почваме отново. Това е... ще имат 4 игри пак. Да. Импостър! Най-не трябва да съм импостър сам. Да си гай. Трябва да си паза козата и да си пълняме така. Хайде, разпитваме те. Добре. Само ако се приблизиш към мен.
Да, тя си правят трика, ако убия един другия изкача. Ама те не са помислили, че ти си го. Нали? Аби аз не съм много известен. Дали хич? Не, този тази. Трябва да платявам козата. А, кой на камерите? Ще разпитвам някой. Тогава, че, кази ми, по-пърде се, кази ми, че кази ми, кази ми, кази ми, кази ми, кази ми. Кво? Мими left the game. Добре, Мими, не ме интересува. Супер, Иги. Red. Red. Не. Не съм аз. Помелете си гласуването. Не е възможно. Аз написах Red Youth. Ало, не е той бе, не е той. Как не го разбрахте? Добре, Ги. Не ме издавай, то дух. Сега ще се правят ли правия таск. Убрай се от таз! Зайки да бутона! Яви се! Добре. Убивам Гай. И се правя, че отивам да, си, да го направя. Написи Рей, защото нали той натисна бутона на сега на камаз. За Яви се. Айде, болтиза, редми. Така, хора, това е както изглеждам като провал. Изхвърлиха и двамата. И супер е бълго. Айде да лидим. Да замерим. Друг мап, айде да покажем следване. Добре, аз го пропусна. Време за главен стаб мира. Нали? После най... Сега съм само така. Иги, Фокси. Така. А, К, Х. К. Х. Х, У. Х, У, З, Ф. Окей. Само дето са ти заели цвета, нали? Нямаш против. Да. Започнали сте рунда. Не, не сме. Яв... Не, яви се. Това е... Добре, Иги. Почвай пак след малко. Само една игра ще изиграе така. И след това една с Иги. Хумайт съм. Добре, аз ливам. Това е главен стаб мира. Така, Иги. Аз сега се търся на главен стаб мира. Добре. Аз добре. Имах един шрек. И сега пак се го връщам. Ето. Да? Не мога в дърво. Ен... Чакай. Ти... Ен... Не! Проклети ти! Темата наведнъс. Да, какво? Ето още едно ми на главен стат мира, четири му са B. Чакай, как помирам. B. Z. K. То е Z по-точно. Чакай, къде се намира? При тия... Най-долу. Какво? K, какво? K, P, Q, Q. P, Q, Q. Преди да по-бързо. Там да предупреда, съм ти вил, че то са от мен сега го заели. Чакай, не, сега се. Ма защо ми го заехте? Бързо, вземи се го. Ти вземи тюркоаза. А, не, ти, си, ти го взе. Тюркоаза. А, не. Тюркоаза. Айде, ги е тюркоаза. Ох, я не тук. Сори. Нека да сте рукозен. На мен хит нямото ми вярват. Обаче на мен ще ми. Това е последната игра. Ето това е новия мап. Ето го. Не. Главен стаб мира. Главен стаб мира. Отивам към тасковете. Ти е какво ме е? Да. Отивам към реактора. Аз отивам към админа. Стоп. 6. Все поли. 0. Не, много играти. Момента може би сами повторите. Пърпъл е при мен. Реактор. Трябва да отидам към реактора и съм готов с таксковете си. Аз имам към офис.
сега си ги. Там има хора. Колко? Той къде да му бъде. Видя го как се преведа към Браун. Аз са работи. Браун, тъй, какво с... Ко... Ю... Натискам на това. Да про! Идга си антата. Да про! Какво? Ти звърна за това про, нали? Да, аз защо съм... Да про... Йес бе, печели! Не, много... Да съм бустер. А, така е. Да про, аз съм бустер, йес. Видя ли какво бях правил? Така, тук е кафетерията. Този мап е главен стал. Не, и тока, не и тока. Аз първо го правих. Не се трябва, че аз съм много близо. О. Вижте го за тази. Yes. Аз имам само един, трябва да отида към реактора. Добре! Пърпъл, не ли знам? Да, знам. Не, той дай. Той дай. Кое? Той дай. Why? You blue sus too. Yes. Red. Той е много сус. Да, той си сус. Спеше да убие Бели. Бързо. Гласувах се пак. Yes. Много предки да изключиме тук. Да, но е той. Един е гласувал за мен. Why? Why? Е той. Why vote me? Why vote for me? Така хора, ако клипа ви е харесал, лайкнете, се абонирайте. Чао, чао!